Основните работи на базата Панчарево са съсредоточени върху покриването на столовата част и видеозалата. Предстои съблекалните да се оборудват с сауна и парна баня. Преди падането на снега трябва да завърши изграждането на нов, трети терен с официални размери, плюс 3 тренировъчни изкуствени игрища. Основният терен на базата Панчарево вече е с подновена дренажна и напоителна система. Остава да бъде положено само новото тревно покритие от типа Херкулес. Подобна естествена настилка е използвана на стадионите от Световното първенство в Южна Африка. Второто игрище вече е годно за използване, като изграждането на всяко едно от тях струва около 400 000 лева. В по-далечно бъдеще ще бъдат срутени всички бунгала, които са строени от канцерогенния материал етернит. Вместо тях ще се построи хотел. Към момента ЦСКА продължава да е с изтекал договор за ползване на базата Панчарево и стадион Българска армия и трябва да погаси задълженията си към държавата в размер на над 2 милиона и 500 хиляди лева. Инвестициите в ремонтни дейности ще бъдат приспаднати на клуба. Предвид факта, че половината от сумата, която е такса смет, трябва да бъде изчистена по оста Община София, Титан, Министерство на спорта, то отдаването на спортните съоръжения на ЦСКА под наем за 20 плюс 10 години изглежда възможно в най-скоро време. Припомням, че договорът на клуба за ползване на Българска армия изтича на 1 декември. За ТV7 Владимир Иванов.